синко, не те ли срам да скиташ насам натам? Аз знам една звезда съвсем на край света, там под нея ще скоча пак от някой объркан влак. Или днес, или утре, или някой друг ден ще съдя марули, ще купая лен. И така ще живея без да кръшкам, а след това ще танцувам рок-н-рол с вас. Стежен звън разказва моят сън, как се сусни сухи дни, минаваш ли край мен жив. Не чувстваш ли ти, че животът се състои от безброй пътеки, една турба с недовършени неща. От безброй пътеки, една турба с недовършени неща. Този луд мотор върти човешки тресъби. Без Богом си тръгвам аз до следващия неуречен час. Или днес, или утре, или някой друг ден ще съдя марули, ще купая лен. И така ще живея без да кръшкам, а след това ще танцувам рок-н-рол с вас. Или днес, или утре, или някой друг ден ще съдя марули, ще купая лен. И така ще живея без да кръшкам, а след това ще танцувам рок-н-рол. Животът се състои от безброй пътеки, една торба с недовършени неща. Не, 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 не чувстваш ли ти, че животът се състои от безброй пътеки, една торба с недовършени неща. Добър вечер, дами и господа! Вие сте с предаването Вечните песни на България. Аз съм Владислав Славов и тази седмица отново ще ви преведа в света на най-най-хубавата българска музика. Не, за мен е огромно удоволствие, защото ще направим едно специално предаване. Нарекал съм го първите дуети на България. Тези, които за първи път застанаха рамо до рамо и показаха на българската публика, че може да се покаже истински любовна музика. И сега тук са бъдещия дует. Стефка Берова и Тодор Трайчев. Hello. Добър вечер! Добър вечер! Ако сме живи, това може да се изпълни. Обещаваме си го. Ами ако сме живи, да. Еми, вие вече сте понад 100 години, така че още 100 какво ви дреме просто. Аз не виждам. Много си мил, Влади. Много си мил. Да. Много хубави лачени обувки, да, имаш. Можеш ли да ми кажеш откъде ги купи? Да, мога веднага. Така ли искаш да върви интервюто? Абсолютно по този начин. Добре. Поканих ви не случайно да направим този разговор, защото последните години все някакви хора се кичат, че са били единствени, неповторими, най-велики, най-напудрени, с перата, както се казва, на рамо. Обаче не можеш да излъжеш българската публика. Истинските, чувствените дуети с тези текстове, които карат сърцето ти да трепне. С истинската поезия, българска, народна поезия. Не да пееш песни за някакви... за някакви измагинерни рок-мрокове и тем подобни. Вие пеехте песни, приближени до българина. И затова Стефка Берова, Радан Марчинков и Тодор и Мариана Трайчеви останаха легендарни. Това мога да ви го кажа просто. На моите скромни 30 години съм и ви слушал всичките песни. Съгласна съм. Съгласен. Добре. Да.
искам да ти кажа нещо. Той започна. Нека аз да... Да, моля. Веднага дамата. Нещо много интересно започна. Какви са те, които обикалят тук, там, пеят по три песни и си мислят за легендарни? Искам да ти кажа нещо много важно. Че аз не се съмнявам и Стефка ще потвърди за дуета, за сцените, на които е била. Москва, Олимпиадата, 3-4 милиона. Хартфорд, Коннектикът, 750 хиляди. Река Дунав, 350 хиляди. Искам да кажа, че имаме, за да достигнеш славата, да можеш да се наречеш легендарен, дали си дует, дали не си дует, ти трябва да се бориш цял, поне половината живот трябва да се бориш за това нещо и да достигнеш фигуративно едно 10 милиона зрители, които са те видяли и са те харесали. Аз благодаря много и на телевизия, и на радио, и така нататък, на тези, които ми определиха легендарен статут. Мисля, че го заслужавам. Преди малко слушах Стефка. Боже, Господи, Боже, мили. Ти чува ли с нейните песни? Какви песни пее? Не, красиви. Сега ще ги чуя. Какви мелодии? С какво чувство го пее? С какво чувство го пее? Дами и господа, представям ви Стефка Берова. Абе, да ви кажа, много, много ме дразнат хората, които искат да изтрият някакви хора от паметта на българина. Обаче не могат. Който българино си го е заобичал, той ще си го обича винаги. Ето, вие не сте с вашите дуетни половинки повече от 30 години. Но вашите песни продължават да са много слушани в интернет, без да се пускат от нито едно радио. А, да. Вашите песни са харесвани от хората, пяти са по сватби, по тържества, без никъде да се показват. Знаеш ли на колко години искам да те нарисувам песента? Например, една песен. Приказна 40. Песен. 40 години, да. Позна. 40 години. От албума Рисунка, който издаде тогава в феноменален тираж. И при това, че вас никой не ви е налагал. Е, това е другото, което е най-интересно. Защото вие не сте имали роднини в концертна дирекция, не сте имали лели някъде. Не знам къде си. И намирам. Други неща. Да, нищо. Точно обратното. Ти си имала трудно минало заради баща ти. Ти си правил стил кънтри, който за България е било нещо много имагинерно. Много трудно, много трудно. И пак, независимо от това, пак по някакъв начин сте се промушили между капките. Публиката ви е поела. Не са ви поели музикалните редактори, не са ви поели никой друг. Публиката ви е взела. Публиката ви е заобичала. И не само това. Имаше композитори. Тошко Трайчев и жена му толкова хубаво пееха. Ако някога съм си казвала, Боже, ама да не би те да ни да минат напред, преди нас. Защото ние бяхме категорични, категорични. А това беше дуета техния. С вълшебни песни, написани от него, и вълшебни гласове, особено тя, Тошко. Знам, знам. Аз просто... имам едно предложение, Стефче. Кажи. Абе, и ти си останала сама, и аз... Да се вземем, ли? Да се вземем, бе, деца. Сватба, ето бе. Кой беше тоя актьор, който на 82 години сега му се родило едно? Кой? Ицко Финци. Не само Ицко Финци. И един западен актьор беше... Еми, колкото по-стар, толкова по-талантливи деца. Да, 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 ама Берова, ти сега ще родиш ли наистина? Еми, ако трябва... Ао, медицинско чудо ще имаме. Ама ако трябва, защо се чудиш? Ама не. Както виждаш, и една жена като мене тая скромна възраст, както виждаш, или ще видиш... Публиката, чакай малко си. Ако ще роди, то няма да е от мене, защото аз... Що бе, не се давай така. Ти като греш колко е палава, вярвай, няма да е от тебе. Чакай сега да си кажа аз моето. Не сме виновни, обаче сега почнем да пеем. Госпожо Берова, една песен, която описва много добре вашия характер. Не сме виновни. Добре. Стефка Берова и не сме виновни. У тебе нещо сладко и опасно. Знаех си аз от начало, това не е на добро. Не казвам
ти си ме лъгал. Не, не казвам това. Всичко беше любов. Беше любов. Нека с тебе до края бъдем искрени. Нито ти беше за мене, ни аз за тебе. Има любов нещастлива, това е всичко. Нито ти беше за мене, ни аз за тебе. Има любов нещастлива, не сме виновни. Тебе нещо странно и различно. Знаех си, ще се разминем, но много късно е днес. Не казвам, ти си ме лъгал. Не, не казвам това. Всичко беше любов. Беше любов. Нека с тебе до края бъдем искрени. Нито ти беше за мене, ни аз за тебе. Има любов нещастлива, това е всичко. Нито ти беше за мене, ни аз за тебе. Има любов нещастлива, не сме виновни. Нито ти беше за мене, ни аз за тебе. Има любов нещастлива, това е всичко. Нито ти беше за мене, ни аз за тебе. Има любов нещастлива, не сме виновни. Открихме предаването с рой недовършени неща, защото винаги съм смятал, че имате още много какво да дадете на тая публика. И тая песен «Рой недовършени неща» ми е много любима. Аз, нали, сега вече имаме оговорка с вас, аз пея песните на Стефка Берва, раздавам ги на българската публика, сега съм подхванал да пея и твоите песни и скоро направо ще намеря дуетна половинка, когато да изпеем целите ви репертуари. Обаче виж, колко, виж как ме гледа лошо, виж. Не зависи само от това да ги изпееш. Едно е да ги изпея два гласа, мъж и жена, друго е дует. Как се прави, ако иска някой, нека ме попита. И аз тогава ще отговоря. Госпожо Берова, вие се появявате 72-а година, почвате да работите с Йордан Марчинков. Работите толкова сериозно, преди се появят трайчия, които 83-та година се появяват, вие сте мелите всички класации. До такава така степен, е. Защото винаги говорим за мелодия на годината, всяка година ви имате мелодии на месеца. Да. Става до такива куриозни случаи, че хората гласуват за вас с писма, редакторите крият това за песента «Все едно кога» и нарочно не ви дават «Все едно кога» да е мелодия на месеца, за да може някоя друга песен да стане мелодия на месеца. Въобще не ме интересуват. За това, защото несправедливост е имало винаги. Важното е, че ние с Данчо Марчинков до ден днешен не знаят, на мен и ние се разделихме, защото работихме толкова много, че се умръзнахме, че се уморихме. Какво да ви кажа? Няма то не беше един живот, ами поне 4-5. Точно така. И поради тая причина щастлива съм от това, че се срещнахме, че с Данчо, че толкова много пяхме, пяхме и по 3, и по 8, а един път 11 концерти на ден. Е как, с какви сили, когато вие, младите, се научите така да работите, хората ще ви заобичат.
Айде, моля ти се, ние не работим младите изобщо. Обаче, а, тебе те харесвам, ти работиш. Знаеш какво ще ти кажа? Младите хора в днешно време работят много, но са много по-комбинативни в разпределенето на времето. Вече новите технологии им спестяват много време, което вие сте пиляли в различни неща, които трябва да свършите. И днешно време с имейлите, с интернета, много по-лесно, за да не ходиш постоянно до почтата, не разнасяш писма, неща, които вече ги няма. И поради тази причина по-смарт станахме, но пък за сметка на това работим също толкова много като вас. Но нека да има работа. Давам ви думата. Може, добре. Искам да се похваля. Похвали се. Автор на текст, автор на музика, автор на видеоклипове, видеоклипове, автор, музикант в студиото, записваш гласове, пееш песен и така. От А, която преди и А. Не знам. Ю. Всичко правя сам. Идва ти на английски говорейки, малко. Говорейки за това колко сме зети и че младите са зети с техниката, а ние сме зети с кафетата, да речем. А, така. Което, не, това е едното, което искам да кажа, че ние сме свикнали да работим много и сме вложили, ако има една песен, в нея трябва да сте сигурни, млади момчета и момичета, че има поне 95% от нас самите. От нас. Нашия труд, нашия талант. А искам да кажа нещо и за тези, които отиват в Съединените щати, Германия, Лондон. Да пееш пред българите е голяма чест. Страхотна чест. Но искам да ви кажа нещо много важно. Албанец няма да го пусне да стане световна звезда. Няма да го пусне. Румънец, може да избие. Българин, не. Причината за това е, че едно нещо, когато трябва да бъде изработено, трябва да бъде изработено цяло и да имаш продуцент, който да те почне, да ти извади зъбите, да ти извади калта от ушите и да каже, то остава. То остава. С него работи 5 години. Айде, нашите. Сега си говорим за тези песни, за които аз толкова много харесвам, които са близки до нашата душевност. Земя или жерави, както искате да наричате тази песен, велика ваша песен от дуета. Първата песен, която някога някак си записах. И това е една песен, която носи тази сентименталност на българина. Една от любимите ми песни, които съм чувал. Текста на Андрей Андреев, ако не се лъжа. Андрей Андреев, който с две думички е покосен от тази болест. Как се казваше? Рак. Не. COVID. COVID. COVID, да. И аз му показах песента и на други ден ми казаха, че си отишъл. Той знае. Една песен на повече от 40 години. А, да. Земя или жерави, Тодор Трайчев. Yeah.
Thank you.